Всичко започна преди 4 години, когато беше отворен шоурума ни на улица Бистришко шосе 1 в София. По това време в него се предлагаше само мека мебел. В момента Естета Интериори разполага с 4 обекта в градовете София, Пловдив и Бургас, в които се предлагат цялостни решения за интериора. Разполагаме и със собствено студио, в което клиентите могат буквално да видят как изглеждат идеите им. Интериорният отдел е най-новото звено на Естета Интериори. Отдела се сформираше в периода, когато беше и моето интервю. Това, че ще имаме възможност да градим заедно нещо от нулата, както и факта, че самото интервю беше различно и динамично, бяха основните причини да започна работа. Всеки ден при нас е различен. Работим с разнообразни клиенти, всевъзможни интереси и нужди, за които ние трябва да намерим най-добрите решения. За хора като мен и колегите ми, които обичаме работата с клиенти, това е перфектното работно място. Работата ни е динамична и разнообразна. Целим да предоставим пълния пакет услуги на нашите клиенти. От проектиране, през доставка, до управление на проекти и изпълнение. Ежедневните срещи с клиенти и непрекъснатата ни комуникация с всички участници в процеса за осъществяване на мечтания дом са това, което ни прави работния ден различен и приятен. Колегите в екипа са спотени, страхотни специалисти и най-вече винаги готови да съдействат с някой по-сложен казус. За мен това е много важно, защото аз самата започнах тук като стажантка и научих толкова много, както за естеството на работа, така и за взаимоотношенията в един работещ екип. Решението да остана и да продължа да се развивам в Естета Интериори беше повече от лесно. Нашите колеги са професионалисти в своята област. Дори новите бързо навлизат в материята. Специализират се в работата си и с лекота добиват увереност. Разпределението на задачите винаги е съобразено с силните страни на всеки. Управителите на отделите работят наравно с нас. Заедно формираме силен и сплотен екип. Нямаме дистанция и по-скоро сме приятели. Влизат в положение, когато се налага при разпределение на смени и задачи. Работата е изключително отговорна и в същото време интересна и динамична. Отговарям за целия екип на шоурума. Всеки ден следи работния процес и активно подпомагам работата на колегите. С общи усилия се стараем да затвърдим и засилим позициите на марката на пазара. Клиентите ни са много различни и като вкус, и стил, и като метод на работа. Някои добре знаят какво искат, други доверяват всичко на нас. Но това, което ги обединява, са високите им очаквания. Имаме индивидуален подход към всеки. Винаги сме на разположение и всъщност самите ние много се сближаваме с клиентите си. Работим заедно с тях, за да изградим мечтания дом. Повечето ни клиенти идват за цялостен интериор. Признавам, има и такива, които са тук заради нестандартно решение, от което пространството им се нуждае. Това винаги е предизвикателство за нас и честно казано, подобни казуси са ми любими. Важно е да добавя, че никога дизайна не е за сметка на практичността и комфорта. И това е нещо, върху което се стараем да акцентираме пред клиентите си. Работното време на склада и монтажните групи е фиксирано, без работа в празничните дни. Следваме график на работа за седмици напред и стриктна организация. Всеки знае какво и кога, как трябва да свърши. Така в работата няма напрежение и всичко върви по план. За всеки търговец е мечта да работи на място, в което получава свобода да комуникира с клиенти в изцяло негов стил. Най-мотивиращите моменти са онези, в които клиентите се обръщат и ми казват, че никога не са получавали подобно обслужване. Тъй като тепърва започвам своята кариера, за мен всичко е ново, любопитно и интересно. Мотивирам се лесно, но определено за това допринася и креативната среда. С колегите ми следим световните трендове и всеки от нас ги прилага пречупени през призмата на своя собствен дизайнерски усет. Условията се подобряват заедно с самата фирма. Новите продукти и разширяването на магазинната мрежа носят нови възможности за развитие. Автоматизираме всичко, за да работим с лекота. Следим тенденциите, за да предлагаме продукти и услуги от бъдещето. Радваме се на голям трафик от различен тип клиенти, затова при нас винаги има място за нови колеги с различни знания и умения. Показваме новостите си на множество изложения в България, участваме в събития, конференции, обучения, каним дизайнери, известни личности, на коктейли в нашите шоуруми.
посещаваме различни международни изложения, като цяло активираме потенциала на сътрудниците ни, развиваме мечтите им и пътя им към тях и се стремим в максимална удовлетвореност на работното място. Всеки ден нов клиент искаше нещо различно. Анализирахме търсенето им, възможностите и добавяхме нови нишови продукти. Колективът ни нарасна до 50 души в 4 шоурума, дизайн студио, офис и склад. За бъдещето мога да кажа само, че каквото поискат клиентите ни, това ще получат от нас. Затова ще е нужен опитът на различни специалисти. Продължаваме да търсим най-добрите кадри във всяка област.